Здравейте, приятели, и добре дошли в подкаста на Реалистимо. Този епизод е адаптиран от видеоверсията на подкаста ни, който можете да гледате в YouTube или на realistimo.com. Здравейте, хора! Аз съм Поля Христова и днес съм на гости в подкаста на Реалистимо, обаче понеже съм контрол фрик, реших аз да започна. И тези двама господа са ме похвалили. Не са ме похвалили още, ще ме похвалят. Поканили са ме, за да ми задават някакви въпроси. Аз обаче реших да взема нещата в свои ръце и да ви кажа, че освен въпросите, които те са си подготвили, възнамерявам да се обърна към клиентите, в частност купувачи, и колегите, истинските колеги, които искат да изкарват хляба си с покупко-продажба на недвижими имоти, а не просто да прибират едни комисионни, и се надявам да бъда полезна и на едните, и на другите. А сега давам думата на моите любезни домакини. Здравейте на всички! Благодаря, че сте с поредния епизод реално за имотите с нас, Мартин и Вихрен. И днес имаме интересен гост, ветеран с над 22 години опит в имотите. Малко по-млада. 21. 21 години опит в имотите, така че днес ще научим много интересни неща от избора истински човек с опит, с многогодишен опит, врял и кипял в индустрията, и ще си говорим за имоти като цяло и за всички вас, които ви предстои под някаква форма покупка. Как, защо, какво да, какво не и по какъв начин да помислим преди да направим стъпката. И знаеш ли ти, Марто, че Поля има над 1600 видеа заснети? 4 години без спиране по едно видео на ден. Това е вау. Не сте си написали домашното. Вече станаха 5 години. Всъщност, на 1 септември станаха 5 години. И от 1 септември 2024 година съм си дала почивка да видя какво ще стане, ако не записвам видео. Но 5 години вече станаха, не съм спирала. Вие най-вероятно сте видели някои от подкастите ми, в които съм участвала. Тогава бяха 4 години, но годините си се въртят. Просто си дадох едно предизвикателство и те се навъртяха 5 години. Абсолютно. Това е, за нас е ценно, защото каква е целта на Реалистимо? При нас хора си публикуват обяви, търсят, но усещаме как има един вакуум от информация. Така че това, което ти правиш, е да даваш информация, за да могат хората да защитат в най-важната стъпка в живота си много често, защото покупката на един имот е така доста сериозна стъпка в живота на хората. Това е един кредит, че го изплащат много от хората с кредит пазарува много години напред. И тази информация може да спести много главоболие и да направи цялото изживяване доста по-спокойно. Sample complete. Ready to continue?